Уважаеми колеги, продължаваме пленарното заседание. Моля, квесторите, поканете народните представители в залата. Уважаеми господин Председател, уважаеми дами вицепремиери, уважаеми колеги, уважаема... Моля Ви за ред в залата. Госпожо Бъчварова, аз ще задам въпрос на тема, която коментирахте в предния отговор, а именно недостига на кадри от вече напуснали служители в Министерството на вътрешните работи. През последните 1-2 дни пак почнахме да четем за заплахи как десетки хиляди щели да напуснат системата заради социални искания. Това, което реално се случва по полицейските управления и оплакванията от служителите в малките общини, че наистина липсват хора да ги подпомагат при смените. Много хора дават непрестанни дежурства. Въпросът ми към Вас е, разбира се, осъзнавам, че не мога да искам точни данни какъв е недостигът на кадри, но каква е готовността на Министерството да проведе достатъчен наброй конкурси за наемане на нови служители? Каква е възможността по-ускорено да обучите нови кадри, които биха желали да работят в Министерството на вътрешните работи, и по този начин да успокоите обществото, че Министерството може да набави нужния персонал, нужните служители на Министерството на вътрешните работи, които да осигурят сигурността на населението, да попълнят тези дупки в системата и дори при негативно развитие на този социален диалог, който се опитвате да водите, че населението ще бъде добре защитено и политиката по сигурност в Република България ще бъде насочена както трябва към гражданите и гласоподавателите, а не само към служителите в Министерството. Благодаря. Благодаря Ви, уважаеми господин Кенов. Заместник министър-председател Бъчварова, заповядайте за отговор. Уважаеми господин Гочев, уважаеми господин Генов, дами и господа, работата с кадрите в МВР, особено полицейските, е основна грижа в последно време. Един факт, който искам да споделя пред Вас: след протестите през ноември месец, общата численост на напусналите МВР е по-ниска, отколкото напусналите през 2014 година. Тоест, въпреки че изглежда, един такъв поток изглеждаше или беше представен като силен поток на излизане от МВР, в абсолютни цифри, в абсолютен брой, той не се различава от това, което се случило в МВР последните 3 години. Последните 3 години устойчиво по 4200-4500 са напускали МВР. Това, което ние правим, е една система за обявяване на конкурси, която, за съжаление, гарантира по-доброто качество на подбора, но изисква по-дълго време. Конкурсите, които бяхме като пример обявили миналата година за гранична полиция по границата с Турция, едва сега можем да включим избраните служители, защото те преминаха през обучение, което по мое лично настояване беше реорганизирано като програма по-кратко, отколкото би трябвало да бъде. След всеки конкурс е необходим един период от 6 до 9 месеца, за да бъдат обучени кадрите. Затова, за да имаме ефект в този момент и да можем в тази ситуация да се справяме, предприемаме поредица от мерки. Това, за което става дума: първо се опитахме да реорганизираме дежурните части, там където имаше възможност да оптимизираме числеността, за да освободим определени бройки. В момента тече реорганизация на охранителната дейност на обектите, които са на МВР. Планираме с приключване на този процес до един месец да имаме 509 служителя, които да могат да бъдат пренасочени към жандармерията и полицията в София, защото тук е най-големия дефицит, тук е и най-голямото текучество. Само за София са обявени и нови 300 конкурса, които обаче ще предоставят кадри след около периода, който посочих.
пак ще се повторя, разчитаме много на тези позиции, на които длъжностните характеристики позволяват да бъдат назначени хора по трудово правоотношение, които вече имат такива полицейски правомощия. И другото, дадахме възможност автоматично, без да се преминава през конкурс, хората, които в момента са първа категория, но подлежат да бъдат прехвърлени в трета категория по Закона за държавния служител, ако имат желание и необходимото правомощие, да преминат на полицейски позиции. Това са възможностите, с които разполагаме тук, сега и относително най-бързо да се справиме с този проблем. Благодаря Ви, уважаема госпожо Бъчварова. Реплика, заповядайте, господин Кенов. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми дами и вицепремиери, благодаря за отговора. Това, което ме накара да проуча този въпрос, е именно състоянието на РПУ тук в общината, от която съм, община Карнобат, където наистина има голям проблем. Може би от естествени причини, по пенсиониране на по-голяма част, но се получиха такива проблеми. Важното е при този отговор обаче беше следното, че наистина няма нещо чрезвичайно в огромен брой напуснали служители, няма как да колабира системата, което смятам, че към момента може да даде едно спокойствие на обществото и че това, което се тиражира в последно време, най-вероятно няма да се случи, както не се е случило и при предходните протести. Благодаря Ви за отговора. Благодаря Ви, уважаеми господин Кенов. Госпожо заместник